страна на Сарус. Уважаеми дами и господа, благодаря ви, че се отзвахте на поканата за тази среща. Водоснабдяването на Перник е само поводът за нея. Проблемът е много по-дълбок, защото засяга хиляди български граждани от цялата страна. Знаете, че и други градове са на воден режим, а цели села са без вода, което, разбира се, е недопустимо за 21 век. И реално имаме криза в водният сектор. Причините да стигнем до тук са наслоени през годините и са комплексни. Това е амортизираната водопреносна мрежа и състоянието на язовирите и съоръженията към тях, недофинансиране, забавено усвояване на европейски средства, проблеми в управлението на водния сектор. Но достъпът до чиста питейна вода е основно право на българските граждани. Водата е стратегически национален ресурс, влияещ пряко на здравето и качеството на живот и върху икономиката и демографията на заседнатите области. Затова и целта на днешната ни среща е да потърсим отговор и да изясним някои неща. На първо място, какви са спешните предприети мерки за решаване на кризата в Перник и на други места и кога очаквате да бъде възстановен нормалният режим на водоснабдяване? На второ място, има ли здравословни рискове за хората и какви мерки се предприемат там, където режимът наистина е сериозен? И също, да, държавата заделя финансови средства. Юни месец миналата година бяха отпуснати 500 милиона за ремонт на язовири с цел предотвратяване на наводнения, но те са свързани сега и с безводието. Така че и въпросите тук са: какви са плановете за тези ремонти, какво е завършено до момента, как се избират изпълнителите, по какъв начин се възлагат строителните дейности, как ще се гарантира качеството за това, защото това са и съоръжения с висока степен на опасност. И разбира се, големият въпрос: каква е цялостната стратегия? Цялостната стратегия за решаване на водната криза в България и бъдещето на водните ресурси, с какви инструменти ще бъдат постигани тези цели, защото кризата в Перник е сигнал, че трябва да преосмислим цялостния модел на планиране, управление, стопанисване на водния ресурс. Считам, че това са въпроси с голяма обществена значимост и затова се дължат и публични и ясни отговори на българската общественост. Значи още веднъж, благодаря, че дойдохте. Добре дошли, господин министър. Господин президент, уважаеми домакини, на практика в сферата, в която отговаря Министерството на околната среда и водите, започвайки може би от стратегическите въпроси, които зададохте, и в първият програмен период, и в текущият програмен период, и вероятно в следващият, основният ресурс, който се предвижда по европейското финансиране, е свързан с подобряването на ВИК системите в страната, пречистването на отпадните води, включително пречистването на питейните води. Така че ресурсът, за който е необходим за страната, е доста съществен. Той не се покрива изцяло от европейските средства, но така иначе най-големите части от оперативна програма «Околна среда» и в предходния и в настоящия период са инвестирани именно в тази посока. Относно коментара за забавянето, бих искал да кажа, че след много усилена работа на консолидираните 12 на брой ВИК оператора, както и на оперативна програма «Околна среда», мисля, че успяхме да наваксаме. Април месец всички ВИК-та 12 подадоха проектните си документи и до края на септември, ако не се лъжа, може да е било в началото на октомври, с всички тях бяха сключени договори за изпълнение на проектите по оперативна програма. Така че на практика те разполагат с достатъчен период от време, за да започнат процедурите по обществени поръчки, изпълнение, последващ контрол.
Общият размер е над 1 милиард лева, като специално за ВИК Перник края на август месец беше подписан договор между Министерството на околната среда и водите и ВИК Перник на стойност 105 милиона лева, от които малко над 80 се финансират по оперативна програма околна среда. Говорейки за водата като стратегически ресурс, едно от нещата, които ми се струва, че предстои да бъде обсъждано и трябва да бъде обсъждано, е именно да стане ясно, че водата за питейни нужди би трябвало в минимална степен да се използва само там, което няма друга възможност за цели различни от питейните цели, защото очевидно това ще бъде проблем, който ще се задълбочава с течение на годините и десетилетията. Така един, че това не трябва да става в темпове различни от тези, които може икономиката да приеме, защото това също е важен ресурс и за развитието на икономиката. Може би конкретно за случая в Перник, който е повод за днешното събиране, контролните функции, които има Министерството, на практика септември месец беше видяно, че водата ще стигне до края на годината. На практика тогава имаше 9,4 милиона литра при потребление около 2. Закръглям цифрите, не ги помня на изус. Но следващите два месеца се оказаха значително по-сухи от това, което се очакваше. И респективно ВИК е предприело действия, за които предполагам колежката Аврамова и за следващите ще спомене. Аз научих от медиите за едно тяхно писмо до областният управител, до водната асоциация, до кмета и до областният съвет, които трябва да предприемат съответните действия. След изявление на областният управител ние направихме екстрена проверка, на която се установи, че част от водите, които трябва да влизат в язовир Студена, всъщност през помпена станция се отклоняват към Радомир, което е позволено в графиците само, които издава Министерството на околната среда и водите, само в случаите, когато има аварийна ситуация, за каквато не сме били уведомявани през последните няколко години. Беше запечатана тази станция и обемът с вода към язовира се увеличи за първите няколко дни, вероятно и поради метеорологичните условия. През последният ден информацията ни е за по-малко влизане, но предполагам, че това е следствие на спадналият сняг, а не дъжд, защото снега по-бавно влиза трябва да се стопи. Беше видяно също така по време на проверката, че отклоненията към топлофикация и към стомана са запечатани с лепенки на ВИК Перник. Ние сложихме и пломби на басейнова дирекция, за да е ясно, че за промишлени цели няма да бъде използвана водата. От тук нататък се търсят алтернативни варианти. Само ще кажа това, което имаме като информация в Министерството на околната среда и водите, че ВИК Перник е носител на над 25 разрешителни за ползване на разрешителни за водоползване от повърхностни и подземни водни обекти. Нямам информация за това каква вода е налична там. Така че при всички положения мерките, които се взимат, трябва да бъдат в посока ограничаване на ползването на водата. Първите няколко дни след запечатването на станцията имаше положителен ефект. Това е горе-долу, което мога да кажа към днешна дата. Благодаря. Благодаря, господин президент. Промените в климата в последните години водят до аномалии, с които ние се сблъскваме. Или засушаване, или продължителни обилни валежи, които водят пък до обратния ефект на наводнения. Към момента, в резултат на засушаването в страната, не само Перник, имаме нарушено нормално водоснабдяване на 127 000 жители в 5 града и 119 села, намиращи се на територията на 11 области. Основната причина за нарушеното водоподаване е силно намалял дебит на водоизточниците поради продължителната суша. По отношение на язовирите, които се ползват за питейно водоснабдяване, съгласно подадена информация от Министерството на околната среда и водите, към момента намалели водни обеми под 50% има в Дяково, област Кюстендил, Асеновец, област Сливен, Ястребин, област Търговище, които водоснабдяват Дупница, Бобов дол, Сливен, Антоново и няколко села. В тези населени места не е ограничено към момента водоподаването, тъй като водните количества са достатъчни,
За осигуряване на нормалното водоснабдяване на Сливен в системите са включени допълнителни местни водоизточници. Язовир Студена, вашият въпрос, който касаеше Перник, е едногодишен изравнител, който обезпечава необходимостта от вода за потребление в обслужвания район в рамките на една година на база на постъпилите в него водни количества от водосбора. В резултат, както отбелязах вече, на продължителното засушаване и в частност в района на водосбора на язовир Студена, наличният обем е намалял повече от обичайното. От 18 ноември има въведен режим на водоподаване към град Перник, като водата се спира два пъти в денонощието и хората в Перник и всички, които ползват вода, имат от 5 до 10 часа и от 17 до 22. На 19 ноември с писмо от Министерството на околната среда и водите е забранено ползването на вода за индустриални цели в Перник, за да се използва целият наличен ресурс единствено за питейни цели, като е разрешен 1 милион кубически метра. Към момента, след профилактика и технически действия, които бяха изпълнени от ВИК Перник съвместно с Софийска вода на Владайския канал, са прехвърлени допълнителни водни количества към язовир Студена. Това беше една от нашите краткосрочни мерки, като към днешния ден допълнителните водни количества 120 литра в секунда. На 2 декември притока беше 418 литра в секунда, разходът 350. За съжаление, на 3 декември вече е по-малко, 279. А днес, поради замръзване на реките във водосбора, постъпващото количество е 25 литра в секунда. Нивото в езерото спрямо вчера е паднало с 7 см. Очаква се затопляне в близките дни. В края на седмицата очакваме увеличаване на притока. Проведохме няколко срещи с експерти. Търсим дългосрочни решения за Перник, като допълнителни водоизточници, които да могат да бъдат ангажирани в водосбора на язовир Студена. Има няколко експертни предложения, които обсъждаме. Привлекли сме външни експерти, така че когато имаме яснота за най-удачното и възможно за реализиране, ще го оповестим и ще пристъпим към действия. Последните години периодите на засушаване и такива на интензивни валежи и наводнения, ще дам само като пример, че през 2017 година язовир Пловдивци, на който приключиха строителните дейности по стената, се завири в рамките на 72 часа при вместо за една година, както беше предвидено неговото завиряване. Продължаваме със строителството на Луда Яна. Казвам за тези язовири, защото това са дългосрочните мерки. Ние работим по осигуряване на допълнителна инфраструктура, която да обезпечи водоснабдяването. В момента се извършва язовир Пловдивци е готов, пуснат е в експлоатация. Продължава строителството на язовир Луда Яна. Там имаме проблеми, забавяне, проблеми със строителството, но продължаваме усилията за изпълнението на този проект, както се извършиха и продължават дейностите по извършване на ремонтни дейности на язовир Студена. Това, от което се нуждае ВИК отрасъла, за което Министерството на регионалното развитие и благоустройството има като ангажимент. Първо да уточня, че 90 000 км е водоснабдителната и канализационната мрежа, а нуждите на ВИК отрасъла са в порядъка на 11 милиарда лева. А тези средства не могат да бъдат събрани през цените на ВИК услугите, тъй като това би довело до драстичното им повишаване и извън социалната поносимост на тези цени. Основното финансиране, както отбеляза и колегата Нено Димов, това е с европейски средства по оперативна програма Околна среда, като в програмния период 2007-2013 са инвестирани 1,67 милиарда лева за ВИК инфраструктура. През настоящия програмен период 14 ВИК оператори кандидатстваха
за финансиране, като стойността на тези проекти е 1,8 милиарда лева, които ще бъдат осъществени в рамките на този програмен период, като вече се изпълнява проекта за Смолян и с построяването на тези обекти всъщност ще изпълним и европейските директиви за качеството на питейната вода, като тези проекти обхващат само агломерации над 10 000 еквивалент жители. За съжаление, нуждите на ВИК отрасъла са много по-големи, имат нужда от устойчиво финансиране. Извън финансирането от Европейския съюз, Министерството на регионалното развитие и благоустройство разполага с фонд в бюджета си, който е за ВИК проекти, с които финансираме по-малки проекти. За бюджетната прогноза 2020-2022 са залегнали 73 милиона лева за финансиране на такива обекти, като ние сме заявили и размера на финансовия недостиг за периода за подобряване на водоснабдяването, който е в рамките на 300 милиона за бюджетната прогноза за 3-годишният финансов период. Аз благодаря за представения доклад. С едно уточнение, моите данни от хидрометеорологическите служби относно засушаването се разминават. Това, което аз разполагам като информация, е, че тази година е същата като предишните. Така че, според мен, сушата не трябва да се търси като причина, довела до сегашното състояние, при положение, че тук говорим за дългосрочна стратегическа политика. Както казах, водата е стратегически ресурс, жизнено важен. Разбира се, има много обективни обстоятелства. Все пак, мерки, да, то няма друга мерка в момента, но воден режим не трябва да бъде дълготрайна мерка. В никакъв случай, защото хората дълго не могат да издържат на воден режим. Затова се надявам все пак в хода на следващите дискусии да се връщаме пак към този въпрос. Кога евентуално хората могат да се направят разчет, че ще имат нормално водоснабдяване? Защото това касае от тук нататък цялостната им дейност. И не само от тях. Вече споменах и на бизнеса, и на туризма, и на всички други отрасли. Ето за това ще искам пак да говорим. Да. Благодаря, господин президент. Ще направя само едно уточнение, че общото количество на валежите за 2019 година наистина е като, така както вие отбелязахте, в такъв обем, какъвто може да бъде сравнен с предишни години. Проблемът, който отбелязах и в моето изказване, е, че са неравномерни валежите, така че се редуват периоди на липса на валежи с периоди на интензивни валежи, което довежда до тази криза. И в отговор на вашата реплика, за съжаление, загубите, които имаме по водопреносната мрежа и в частност водопреносната мрежа на Перник, са в порядъка на 70%. За съжаление, община Перник в предишния програмен период не успяла да реализира проект, какъвто е трябвало да реализира, и то за доста милиони, така че да подобри ВИК инфраструктурата. Мога да дам пример с други общини, като община Враца, това е моята община, където загубите на вода са 50%, паднаха с 50% след реализация на консумацията на вода, падна с 50% след реализацията на водният проект на Враца. Така че наистина комплексни са причините и ние търсим тяхното решаване. Министерствата в каква степен оказват помощ на общините, за да могат по-бързо да се направят проектите и по-бързо да се задвижат? Всъщност в предишния програмен период бенефициенти бяха общините и Министерството на околната среда и водите е министерство, което оказваше
и в момента оказва на ВИК операторите, които ще бъдат бенефициенти в този програмен период, експертна помощ за подготовката и на апликационните форми, за кандидатстването, така че всички общини наистина са имали експертна помощ в предишния програмен период. За този програмен период всъщност имахме много добра координация с Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Финансирахме регионалните прединвестиционни проучвания, след което всъщност на практика с съвместната работа ВИК-тата успяха в срока, който бяхме определили до средата на април текущата година, да могат да подадат всичките си документи, което беше с много активната помощ и на Министерството на регионалното развитие и администрацията и на Министерството на околната среда. Тоест направихме много добра координация да се стигне до това, че април да бъдат подадени, до края на септември да бъдат подписани договорите. В това отношение мисля, че наваксахме забавенията. Уважаеми господин президент, уважаеми колеги, уважаеми представители на медиите, първо ми позволете да благодаря, че може да представим това, което Министерство на икономиката, за което отговаря, и съответно изпълнението по тези теми, които вие поставихте. Малко история, задължително. Знаете, преди година и половина се взе решение Министерство на икономиката да отговаря за тези язовири или съоръжения, защото не всички са язовир, което си представяме, които не могат да бъдат стопанисвани обикновено от общините или в някой случай от държавата, като областни управители, визирам. Бяха представени във връзка с анализ на Държавна агенция по метрология и технически надзор. В първия проект на Министерски съвет 414 съоръжения, които се нуждаят от спешен ремонт. Няколко седмици след това бяха добавени с още 4 язовира, т.е. към момента имаме 418 язовира актуална информация, които се нуждаят от ремонт. Към момента, за да успокоим обществото, по отношение на наводнения и тези язовири, които следиме, няма за какво да се опасяват. Язовирите, които към момента са предложени от общините, са около 2700. Сега малко информация. Първо беше взето решение на кой да бъдат прехвърлени собствеността на тези язовири общинска собственост. Това е държавно предприятие към Министерство на икономиката. Обръщам внимание за прехвърляне. Още преди година и половина ние оказахме, че по отношение на прехвърлянето на собствеността на тези язовири предимно от общини към държавното предприятие ще има проблеми. Проблемите идват от това, именно липса на документи. Липса на технически документи, липси на документи дори за собственост, различни имена, абсолютно всички саги, знаете, които са по документите между община и държава, включително и анализи за какво са изграждани тези язовири. Дали са изграждани за напояване, дали са изграждани за предоставяне на различни услуги, липсват и такава информация. И още тогава ние преценихме, че ако чакаме създаването на дружеството, което си има все пак процес за организацията, това ще забави много изпълнението на нашето задължение да не се стига до инцидентни с преливане на язовири или аварии на язовири, не дай си Боже. Вследствие на това беше взето решение и осигурени 500 милиона лева от държавния бюджет, с които беше увеличен капитала на Държавна консолидационна компания, която компания има задължение да извършва ремонти на спешните 418 язовира, дори да не са прехвърлени на държавното предприятие. Обръщам внимание, че тук трябва да апелираме общините да имат предвид, че след извършване на съответните ремонти, при тяхно желание, ако считат, че могат да управляват по-добре язовирите, те могат да поискат те отново да бъдат върнати в тяхна собственост. Наистина се оказахме прави в това, което казваме, тъй като закона за водите в частта за прехвърляне на собствеността беше няколко пъти влизаше в Народното събрание с цел да бъде облегчена процедурата, тъй като наистина има затруднения и те са, че не може да се прехвърли нещо, за което няма документи. Въпреки всичко, Държавна консолидационна компания какво е направила? Първо беше назначен експертен съвет. Експертният съвет, вътре в експертния съвет са представители предимно на УАК, Университета по архитектура и градоустройство. Те са тези, които контролират проектите за изпълнение. Това са предимно професори, доценти. Разбира се, има юрист в един такъв експертен съвет. Това е нещо нормално. Беше назначен още преди една година, извинявам се, този експертен съвет. Относно това, което е предприето. Аз ви нося справка, която ще представя на вашите експерти или на вас, но искам за предмедиите да кажа, че тя вече би трябвало да е на страницата на Министерство на икономиката.
В момента възложени язовири от тия 418 са 182 броя от язовирите. Има ги описани, включително сме се погрижили да опишеме областите, в които са, собственика, кой е все още, обем на водохранилищата като кубични метри, както и застрашената инфраструктура. Направили сме анализ в случай на, дай си Боже, на преливане или авария на тези язовири, каква територия ще бъде засегната, което е много важно за цел превенцията, която ще правим. Има легенда, съответно в три цвята, това са започнати ремонтни дейности, в момента са 10 язовира, до края на тази година, извинявам се, трябва да се стартират още две. Това е в светло-зелено, в тъмно-зелено сме посочили всички обекти, за които има вече одобрени доклади от този експертен съвет, който ви казах във връзка с обследванията, техническата и техническите проекти, както и последната графа е в жълто, обекти, които ще бъдат започнати възстановителни работи към края на 2019 година и последващото, като това, което ме уверяват съответно експертите и в Министерството, и в структурите, които управляват този процес, е, че до февруари месец следващата година тези 182 язовира ще бъдат започнати строително ремонтни дейности, най-общо казано. Така, обръщам внимание, че има язовири, които са предоставени на концесия. Не говоря за тези, които са за отглеждане на риба, въпреки че и това е важно. По-тежкият проблем е там, където тези язовири са необходими, за да предоставят услуга за предоставяне на гражданите за вода. Там задължително с концесионера, давам пример Бели Искър, без съгласуване с концесионера няма как да започнем ремонтни дейности. Такива вече се водят разговори, защото може да доведем до ситуация. Няма как да се ремонтира стена в повечето случаи, ако не се свали нивото на водата. Но съответно ние ще го правим координирано с тези, които имат концесията, за да може да не се стига до вариант да населението на някой град или област да има затруднение с питейната вода. Това няма да го допуснем. Така, към момента също така съм ви приготвил справка количествено-стойностна за тези 10 язовира, които в момента се ремонтират. Там вече има строителни действия. 10 са язовирите, посочил съм, няма да ги изборявам, те са на страницата на Министерството на икономиката. Като общите разходи за тези строителни и монтажни дейности са 26 263 000 лева, това е без ДДС. Към тях имаме 5 252 ДДС, а реалната сума към момента е 31 515 000 лева. Това, което каза, тъй като зададахте и много правилния въпрос, кой извършва ремонтите, знаете още, когато поехме ангажимента Държавна консолидационна компания, в структурата на Държавна консолидационна компания е едно държавно дружество, 100% държавно монтажи, с над 150 човека персонал и с клонова база в почти цялата държава. Това е дружеството, което на времето в обединение са строяли язовири, включително и са правили язовири не само на територията на Република България. Тоест, относно капацитета, това е най-добрата компания. Разбира се, относно когато трябва да се прави някои документи, когато трябва да се създаде документ за собственост, има и подизпълнители. Това е нещо нормално. Още един път, справката е на страницата на Министерство на икономиката. Всички заинтересовани могат да се запознаят с нея. Благодаря, готов съм да отговоря на въпроси. Това е добра стъпка, защото най-сетне се появява информация за тези 500 милиона. Те стояха в нелегалност вече година и половина и пораждаха доста въпроси. Сега, мой въпрос е как, по какъв механизъм става привличането на подизпълнители? Има ли капацитет тази държавна компания да извърши всички ремонти или ще найма подизпълнители или и техника отделно? Въпросът ви е правилен. Вижте, всяко едно съоръжение е много различно. Всяко едно съоръжение има собствен характер. Трудно е да се отговори. 100% от държавната компания монтажи има пълния капацитет, има и техника. Но за някои конкретни задачи наложително ще бъде да се избира подизпълнител. Това е категорично, защото има и нови иновативни решения, безизкупно да се извършват някои действия аварийни. Това са неща, които ще бъдат ползвани. Обществото ще бъде запознато.
Никога не сме крили за тези 500 милиона. Те станаха публични с решение на Министерски съвет. А ето сега вече започва и отчитането. Просто до сега ние извършвахме анализ и техническа документация, както и съгласуване на проектите за извършване на строително-монтажните работи. От тази гледна точка не бих приел това, че са скрити тези 500 милиона. Най-сетне показаха как ще се, как започват да се харчат. Ами, вижте, ние ще ги харчим ефективно, защото повярвайте ми, не е лесно да отговаря за нещо такова. От това зависват човешки съдби и по никакъв начин никой. Никой не би допуснал по никакъв начин, първо, да няма прозрачност, второ, да не се извършват ремонтите качествено. Сега държавата през държавните си компании има точно и ясно едно отговорно лице, Министерство на икономиката и неговите дружества надолу. Защото до сега всички казваха, водата е на общината, стената е на областния управител, рибата била на концесионера. Сега вече има ясна отговорност и аз наистина считам, отговорността е голяма. Благодаря. Абсолютно съм съгласен. Аз, както казах, това са дори съоръжения с висока степен на опасност. Затова трябва да има пълна яснота, прозрачност. Ще продължим да се интересуваме. Наистина, възлагането на подизпълнителите е как става, защото аз тук не чух точен отговор по ЗОП или така нататък. Дали е по същия механизъм, както автомагистрали наймат техника и как ще се гарантира контрола на качеството и как ще се носи гаранция след строителството. Тези механизми са изключително важни, защото точно от тях зависи, според мен, и качеството, и отговорността. Ще уточня въпроса. Основният изпълнител ще бъде Монтажи. Няма ангажимент Монтажи да прилага закона за обществените поръчки. Това категорично го казвам. Но още един път казвам. Основните дейности ще се извършват от това дружество. И аз ви уверявам, че от тук нататъка на страницата на Министерството, тъй като вече извършваме строителните работи, ще бъдат посочвани всички тези неща, които считате и е правилно, и обществото трябва да знае тяхното изпълнение. Благодаря. Добре. Това ще се съди, защото капацитетът на държавното предприятие на всички ни е ясно, че не може да обхвани едновременно толкова много язовири и то с сложни ремонти и сложно строителство. Така че, според мен, ще има солидно привличане на подизпълнители. За сега явно не можете да ми отговорите какъв, евентуално каква част ще се изпълнява от държавното предприятие, каква част ще бъде от подизпълнителите, но това ще бъде наистина в фокуса на обществен интерес. И аз се надявам да дадете подробна информация, която периодично да се актуализира. Благодаря. Благодаря, господин президент, уважаеми дами и господа министри, уважаеми дами и господа съветници, уважаеми медии. Министерството на здравеопазването контролира качеството на питейната вода през структурите на регионални здравни инспекции. И в тази ситуация, създадена в Перник и в редица други региони, този наш ангажимент е ежедневен. На първо място, за да може хората да бъдат максимално уведомени за качеството на питейната вода, защото това предизвиква най-голямо притеснение. А и на второ, не на последно място, нашите регионални здравни структури са в пълна готовност и наблюдават да не се случи някаква ситуация, която да може да доведе до затварянето на обществените сгради, болници или други обществени заведения, което за нас е много важно. В такива ситуации се създават и се утвърждават планове за работа и за реакция, както и мерките, които са задължени да изпълняват всички отговорни фактори при изпълнението на този план. Определено е, неудобството е свързано не само с това дали може да си налеем една чаша вода. Санитарно-хигиените норми, които са в изключително голямо затруднение да спазват обществените заведения, детските градини, училищата, всичко това създаде допълнително натоварване и допълнителни грижи на ръководствата на тези структури, на общините и както и на ВИК операторите, които в тези ситуации поемат допълнителни ангажименти и грижи. А едно от изискванията, които винаги сме поставили към други регионални структури, които отговарят за качеството на питейните води, че регионални здравни инспекции трябва да бъдат част от този процес,
тогава, когато се обсъждат ситуации по намаляването на дебита, тогава, когато се обсъждат ситуации по качеството на водата, както и ситуации, в които поради влошено химически състав на водата ни се налага, не защото на нас толкова много ни се иска да създаваме тези грижи на хората, но ни се налага да забраним използването на определен водоизточник за питейни цели. Хубавото е, ако може да се нарече това за хубаво, но поне към днешна дата ние нямаме критична ситуация, която да е била създадена в района на Перник, което означава, че досега всички тези, които се налагат така аварийно да реагират в тази ситуация, се справят и разчитаме на доброто партньорство и съдействие, защото здравето е най-важното и най-съществената част и такава част от нашия живот, която буди най-голямата тревога. Няма да скрие, че на нас ни се налага да отговаряме на множество запитвания на граждани по отношение на това, когато се създават някакви такива притеснителни ситуации. Ние сме в пълна готовност и изключително много разчитаме на всички мерки, които ще се предприемат от другите ведомства, за да може тази ситуация и занапред тези ситуации да не бъдат повтарени. Благодаря. Аз ви благодаря за това, че вие знаете къде са критичните места, насочвате усилията си натам. Искам само още веднъж да фокусирам вниманието в две направления. Едното е реален контрол на качеството на водата и вземане на мерки, защото има градове в Шумен, да речем, където цената е една от най-високите, а качеството е едно от най-низките. Тук трябва да се насочат усилия и най-вече във всички засегнати райони, където има режим, контрол на детски градини, училища, заведено обществено хранене, болници. Аз се надявам, че Здравното министерство ще полага всички необходими грижи. Става въпрос в водния сектор за ефикасност и ефективност. Ние трябва така да работим, всички институции така да обединят усилията се, че всеки лев да води до качество. И да няма течове, и да има достатъчно водоизточници и да има ясен прозрачен процес. Наистина ще продължим и да следим нещата. Има спорни моменти дали в тази ситуация, пак казвам, държавното предприятие може да възлага на подизпълнители или само има право да наема техника. Това са две коренно различни неща. Пак казвам, по този начин се строи автомагистрала Хемус и съответно това предизвиква някои, ако не на този етап, бъдещи проблеми със сигурност.